Господи, аз ти благодаря за това, което правиш всеки ден в живота ни. Ти си добър Бог, ти си прекрасен Бог. Обичаме те, Господи, ние идваме такива, каквито сме. Ние те обичаме и те благодариме за това, което правиш всеки ден в нашия живот, с нас. Татко, моля те, този град се нуждае от млади хора да бъдат запалени за теб. Аз не съм тук да покажа себе си, аз не съм тук да ме видят мен, колко знам. Аз съм тук, Господи, ти да бъдеш послан. Аз съм тук, Господи, ти да бъдеш видян. Господи, благослови този народ. Използвай тези хора. Използвай ги, Господи, използвай ги за себе си. Къде ти бъдат? Да видят Исус. Да видят Исус. Да видят Исус. Да бъдете със себе, да бъдете